Продължаваме разговора с моите гости, с Димитрина Спасова и Цецо Спасов. Си говорим за добруването на хората. Вие може да задавате своите въпроси на телефона в студиото 975-25-55. Очакваме мненията ви във Фейсбук на Откровено. Цецо, ти искаш ли да добавиш нещо, така да посъветваш зрителката ни, която сподели проблема си с нас? Между другото, аз също съм се сблъскал с този проблем и то в твърде ранна младежка възраст. Аз загубих майка си. Преди 5 години загубих и баща си. И това, което Димитрина каза, аз съм го изживял. Какво е да имаш духовната връзка с човек, който вече физически го няма на този свят. Но ти усещаш неговото присъствие, ти усещаш неговата сила до тебе, ти усещаш тази негова енергия. Много често в трудни моменти в живота си, включително и когато загубих зрение, защото аз по-късно съм го загубил, не съм се родил така. Да. И винаги съм се питал какво би ми казала майка ми в тази ситуация, какво би ме посъветвала, каква насока би ми дала. Би ли ме упрекнала в нещо, би ли ми одобрила нещо, което правя. Така че духовната сила действително е водещата. За мен по принцип в живота на човека е водещото духовно. Да. Духовната сила. Материалното е нещо временно. Днеска може да си материално добре, утре да не си толкова добре. Но един ден, отивайки си от този свят, нищо няма да вземем. Нищо не носиш, нито апартаменти ще носиш, нито вили, нито коли ще носиш. Да. Но имаш и духовната сила. Кажеш ли си, аз мога да преодолея този проблем, това е основното, това е водещото. И това ме... Ти преди малко ми каза, че аз съм един щастлив човек. Действително щастлив се чувствам, защото за много от хората, които срещам по улицата, аз едва ли не съм най-големия нещастник. Бао, колко лошо лича не вижда човек. Аз се чувствам щастлив, защото Какво те прави щастлив? Първо, че победих слепотата. Първо това, че победих този недостатък. Второ, начина ми на мислене. Откакто започнах да се занимавам с астрология, аз коренно промених начина си на мислене. Много по-положително, много търся винаги положителното, защото човек, нашата работа е да се докосваме, е свързана с докосване до съдбата на другия човек. И този човек идва с проблем. И ние трябва да му помогнем. Аз не обичам това глагол. Трябва, извинявай, че такава машинално го употребих. Да, но имате желание. Нашата задача е да му помогнем той да намери верния път. Той да намери това, в което той е най-силен. Защото всеки един от нас го има. Но много малко хора го намират, това разколниче в тях, къде той е най-силен, къде може най-добре да си помогне и на себе си, и на другите. И първият урок, който аз запомних от моята учителка по астрология, беше: Цветане, научи се да обичаш себе си. Да се радваш на това, което правиш. Да търсиш проблемите и да ги решаваш, за да се чувстваш добре. Защото ти не можеш да помогнеш на другия човек до себе си, ако ти самия не се чувстваш добре, ако ти самия се чувстваш като сринат. Да. Тогава как ще окажеш помощ на човека, който идва с молба ти да му влезеш в положение, както е в моята работа, примерно, да видиш в хороскопа как са нещата, защо това нещо му се е случило, какво може да направи самия той. Много е важно човек да повярва на себе си. И тогава вече може да помага и на околните. Да. В трудните моменти, Цецо, когато загуби зрението си, когато загуби родителите си, неизбежно за определен период от време е имало тъга в теб. Как успя да я трансформираш тази тъга? Той и сега си има. Тъгата е едно нормално чувство. Но човек не бива да се подава на нея, не бива тя да го води. Нормално е човек просто понякога да изпита мъка, че този човек го няма до тебе. Да, аз съм загубил в една младежка възраст и приятели, които са загинали при катастрофи. Но човек това трябва някак си в себе си, трансформирайки положителната мисъл. Мислейки, когато примерно аз изпомням за един човек, който го няма на този свят, аз не казвам, колко лошо, че го няма. Аз изпитвам една благодарност към него за миговете, които този човек ми е дал. За хубавите неща, които съм преживял, за хубавите неща, които съм научил от него. И това ми помага. Това ми помага. И това е точно духовната връзка, за която и Димитрина каза. Че физически човека го няма, но в душата ни той съществува. И винаги ни помага с това какво
ако той е до нас в момента, какво би ни казал да направим, как би оценил дадена ситуация и съответно и ние да си вземем пулката и да направим правилния избор за нас. Цецо, много е хубаво, че и двамата така положително разсъждавате, но Димитрина, ти знаеш, че на много хора им е трудно да тръгнат по този път, да трансформират негативните емоции в позитивни и може би да ги посъветваш още по какъв начин могат да го направят. Трябва да бъдем наясно, че не е лесно самостоятелно да се измъкнем от една ситуация, в която сме много дълбоко емоционално затлачени, заседнали сме в дълбока негативна емоция, особено там, където има чувство на тъга или пък на голямо разочарование, голям гняв. Това е много трудно самостоятелно да се извадим от такива ситуации. Затова аз, преценявайки и осъзнавайки колко е трудно самостоятелно човек да се изведе, предлагам една изключително пълноценна помощ в тази насока с йогата, защото йога дава възможност да се зареждаме, да повишаваме енергията си. В крайна сметка, осъзнаването, че ние сме енергийни същества и осъзнаването, че енергията е тази, която ни дава сила за живот, излиза на преден план могъщото желание и нуждата да повишаваме тази енергия, за да се чувстваме добре в живота си. Тоест, йогата дава възможност да повишим това енергийно състояние, за да се чувстваме по-добре. И тогава, когато сме заседнали психоемоционално с повишаването на енергията, практикувайки йога, ние имаме възможност да подкрепим промяната и трансформация на тези негативни емоции. Освен това, цветята на доктор Бах, те са една изключително добра подкрепа за нас. Ето, тук съм донесла за студиото. Спасителна смес RR, Rescue Remedy, това е една комбинация, която освобождава нашата енергийна система от стреса, който блокира нашата енергия. И баховите цветя могат да бъдат от изключително добра помощ и подкрепа за хора, които са заседнали психоемоционално в тежко негативно състояние, освобождават тези енергийни негативни блокажи и позволяват на енергията да започне да протича по-свободно и да зарежда цялото ни същество, цялата ни личност със свежата сила на божествената енергия. Как се приемат те? Те са капчици по 3-4 пъти през деня, много е семпло за употреба. Освен това, аз предлагам и с моето издателство, с духовната литература, която издавам, зареждане на интелектуално ниво с познание за истината, за това кои сме, откъде идваме, какво правим тук и какви са законите, които управляват нашата Вселена. По този начин, когато интелектуално сме запознати с тези закони, много е по-лесно да се стимулираме, да започнем да правим крачките за промяна на всички тези модели, които не работят добре за нас. Това е нещо, което е важно, ако искаме да променяме живота си. Така че има много неща, с които можем да подкрепяме себе си при засядане в психоемоционални негативни състояния. Защото само тогава, когато сме положителни, ние имаме какво да дадем на хората в живота си и на близките си. В крайна сметка даваме на всички около себе си това, което имаме. Ако сме негативни, даваме това, което имаме. Тоест, ако сме положителни, да, но в двустранна посока, навън и навътре. Даваме на себе си негативност, даваме и на света. Така че си заслужава да направим усилията, стъпките, с които да започнем да променяме тези модели, които са ни довели до това състояние на съществуването, където не сме удовлетворени. С тези неща, които сега ще ги покажем. Много съм впечатлена. Това са карти за добруване. Да, това са карти за добруване, кратки послания, с които да започнем деня, установявайки вниманието си върху положителните неща в живота. Много интересно ни звучи. Насочват, предполагам, не са отворени, трябва да ги отвориш. Да, те се четат. Те се четат всеки ден, има послание, теглиш си карта всеки ден и посланието те насочва към положителната сфера, носейки могъщите осъзнавания за истината, за това, кои сме, откъде идваме, как да прилагаме законите, спирайки вниманието ни върху положителните неща.
Тогава, когато мислим за положителни неща, тогава, когато се чувстваме добре, ние привличаме още от същото. Това е всемогъщия закон за привличането, който управлява нашия свят, не само нашия, всички нива на съществуването. Закона за привличането. Димитрина, много често хората казват, аз мисля положително, пък не ми се случват положителни неща. Те си мислят, че си мислят положително. И за това... Само се заблуждава. Да, много хора не са наясно с емоцията си. Ние сме свикнали да отричаме емоцията си, не познаваме добре себе си. Но ако искате да видите какво мислите, погледнете живота си. Вашето мислене се отразява във вашия живот. Ако живота, който живеете в момента, е удовлетворителен за вас, на практика това означава, че мислите, че вашите убеждения, системата от убеждения, с която оперирате в момента в света, е положителна за вас. Продължавайте така. Ако видите, че нещата в живота ви не са удовлетворителни за вас, това на практика означава, че не мислите положително и че трябва да започнете да променяте мислите. И тук само може ли да вмъкна, Димитрина? Едно от основно правило в нашата наука е това, че най-големия враг и най-големия приятел на човека е собственото му мислене. Защо? Да, но аз искам да отправим посланието, че нашето собствено мислене е нашият най-голям приятел. Нека да влезем в добра връзка с ума си, защото не нашият ум управлява живота ни. Ние, като духовни същности, можем да направляваме ума си и да си поставиме като основна задача да спираме вниманието си, фокуса си върху положителните неща в живота. Те никак не са малко. Това е въпрос на избор. Да. Нека да чуем и отново зрител. Здравейте! Здравейте, добър ден. Добър ден, слушаме ви. Искам да попитам откъде да се намеря това лекарство. На 32 години съм и страдам от стрес вече 2 години и не мога да се оправя. Добре, благодаря ви за въпроса. Неврологията и не му прави. Това първо да уточним, че не е лекарство. Да, това не е лекарство. Да, в никакъв случай. Те са стимули за нашата собствена имунна система. Тези от вас, които проявяват интерес, можете да ми се обадите, ще ги насоча, ще ги ориентирам откъде да си ги вземете тези неща. Ето тук изтеглих 4 карти. Даже нека да е още една, да са 5 и да ги прочетем като послание за нашите зрители. Визуализирам повече и действам по-малко. Това е един вид като съвет, така ли да разбера? Да. Това са кратки насоки как да работим с ума си, така че да бъде по-положителен и по този начин да започнем да материализираме в живота си неща, които ни удовлетворяват, които ни харесват. Добре, и отново зрител да го чуем. Добър ден! Ало, добър ден! Слушаме ви. Бих искал да попитам, да конкретизират точно за коя наука става въпроси. Ако могат да така концептуализират думата енергия, защото аз също се обучавам в тази област и ми е интересно. И според мен ние сме проводници на енергията, а не я генерираме. И зависи от това каква енергия позволяваме да провеждаме, това организира света около нас. Благодаря ви за вашето включване. Димитрина, да? Да, съгласна съм с нашия зрител. Ние не генерираме енергия. Енергията идва от космическия първоизточник, от източника, който дава сила за живот на всеки един от нас. Но това, което ние правим с енергията, е наша собствена отговорност. Тогава, когато ние сме положителни, тогава, когато сме отворени към тази енергия с положителното си мислене, ние позволяваме на тази енергия да тече през нас, т.е. ние позволяваме на божествената сила да работи през нас, да утвърждава божествените принципи на любовта, на мъдростта, на красотата, на хармонията, на здравето, на благоденствието, на просперирането в материалния свят. И всъщност това е нашата отговорност да се отваряме, да отстраняваме съпротивата на негативните мисли, на негативните убеждения, които екранират и не позволяват на божествената сила, на енергията на първоизточника да тече свободно през нас. И това е нашата лична отговорност. Да променяме себе си, да се освобождаваме от тази съпротива, която не позволява на вселенската енергия, на божествената енергия да протича през нас. Добре, и тъй като следващата карта е колко съм прекрасен, може би сега е момента да кажем на всеки един от нашите зрители, на всеки един човек, че наистина е прекрасен, защото е човешко същество. Това е много важно, човек сутрин, като се събуди, да намери хубавото, да намери положителното това, какво ще направи в този ден.
колко е красиво от нещата около него. Цецо, това е моят въпрос към теб. Ти си много добър астролог и правиш астрологична карта на хората. Виждаш тяхната същност. Да. По това, коя планета, в кой дом е. Наистина ли всички хора са прекрасни, правейки им хороскоп? Основно правило в нашата наука, астрологията е лош човек и лош хороскоп няма. Това е. Как да не се усмихва човек, като контактува с такива хора? Защото и това не е някаква измамна теза. Аз се сблъсквам всеки ден с това нещо. Идва човек при мен с даден проблем или ми се обажда по телефона, кажи какво да направим. И аз, анализирайки хороскопа, виждам точно защо това нещо му се е случило. Какви аспекти на планетите са задействали, за да му се случи това нещо. И след това даже не би го нарекал съвет. Просто му казвам, в твоите ръце е всичкото. Ти имаш такива и такива възможности. Това и това трябва да можеш да направиш. А вече той дали ще го направи, това е правото на неговия избор. Да, а когато направим нещо и след това осъзнаем, че сме сбъркали, можем да си го поправим. Има такъв вариант. Да. Разбира се, това е едно много важно осъзнаване и ние в клас се смеем, защото имаме една такава крилата формула. Аз съм там, където съм и това е чудесно. И защо е чудесно? Просто защото нямам нищо друго. Но това е една основополагаща позиция, за да живеем един по-добър живот. Да приемем напълно мястото, на което сме, т.е. да приемем напълно отговорността за мястото, на което сме в живота си, защото приемайки тази отговорност, ние фактически приемаме възможността, че след като сме се довели на това място, ние имаме възможност да тръгнем да се променяме и да отведем живота си на по-добро място на съществуването. И сега тук ми се иска да споделя с всички ви формулата за щастие, която ми беше разкрита в процеса на дългите години духовна работа. Аз се занимавам с духовните закони, прилагането им в живота ми, обучавам много хора на тези духовни закони повече от 20 години и беше ми разкрита формулата на щастието. Искам да я споделя сега с всички вас. Това е страхотно, нетърпеливи сме. Така, преди да стигнем до 4-те точки на тази формула на щастието, започвам с това, че ние сме духовни същества, които идваме тук, за да живеем в радост, да сътворяваме в радост. И духа е този, който зарежда нашата физическа сила с сила за живот. И няма нищо по-важно от това да поддържаме този дух отворен, да поддържаме тази възможност на общуване и да даваме възможност на духа да работи през нас, т.е. да поддържаме енергийното си състояние на по-високо ниво. И от тази позиция, с осъзнаването, че няма нищо по-важно на този свят от това да поддържаме енергията си висока, да даваме възможност на енергийното ни ниво да бъде високо, отваряйки се към Вселената и към тази божествена сила, която ни дава сила за живот, отстранявайки негативните модели на мислене и на поведение. Всъщност, стъпките във формулата за щастие са 4. Първото нещо е фокус върху положителните неща в живота. Второто нещо е да дишаме бавно, дълбоко, ритмично и осъзнато. Третото нещо е да поддържаме тялото си гъвкаво. Ставите трябва да бъдат огъвкавени, тялото да бъде улекотено и гъвкаво. И четвъртото нещо е да употребяваме жива природна храна. Това са 4 стъпки, които наистина, ако започнем да ги прилагаме целенасочено в живота си, ще променим до няколко месеца живота си към по-добро, много по-бързо и много качествено. Да, и не звучи чак толкова трудно. При добро желание би могло да се изпълни. Разбира се, е ценно да имаме някой покрай себе си, който да ни вдъхновява и който да ни насочва, защото нашето его е хем страхливо, хем с огромно самочувствие и понякога не позволява да бъде ръководено. Но за това и правя тези курсове в студиото, защото в групата е много по-лесно. Много по-лесно е, когато заразяват се хората. Да, и човек като мене, защото аз съм много вдъхновяваща с примера със собствения си живот. Аз съм изключително дисциплинирана и целеустремена и вдъхновена и това, разбира се, увлича хората с мене и за това е ценно човек
човек да избере да работи в група, защото не е лесно в заобикалящата негативна среда да се подхлъзнем надолу към негативното и към отчаянието, и към оплакването, и към критиката, и към желанието света да се променя, за да се чувстваме ние по-комфортно в живота си. И всички други, да, само че то не става така. Ние трябва да се променяме, ако искаме живота ни да тръгне да се променя към по-добро. И всъщност това е и моето новогодишно послание и моя подарък за всеки един от нас и за зрителите ни сега, да се опитаме да тръгнем да прилагаме тези неща в живота си, защото избора си е в нашите собствени ръце. И ако искаме живота ни да тръгне в по-добра насока, трябва да сме готови да тръгнем да правим стъпчиците, да мислим по-положително. Малко по малко. Малко по малко, да. Малко по малко. Да мислим по-положително, да променяме малко начина на дишане, малко гимнастика, малко раздвижване, малко повече разходка в природата, малко по-жива храна, по-натурална храна, повече плодове, зеленчуци, ядки, зърнени храни, бобови храни, малко да се облегчим от страна на млечни продукти, месата и изкуствените храни. Да. Това ще улекоти цялата система и всъщност последният ми проект, който е свързан точно с начина на отслабване, защото аз бях ужасена от това колко неразумно отслабват хората. Да, гладувайки, лишавайки се от всякаква храна. И започнах този голям проект, създадах и сайт. Да, ние сега ще ги покажем и нещата, които си ни донесла, но нека да чуем зрител, който ни очаква. Здравейте! Здравейте! Слушаме ви! Добър ден, слушаме ви! Добър ден! Ако човек всичко това го чух, каквото каза жената и много съм възхитена. Но искам да попитам, ако човек, като човек е заобиколен с много лоши хора, какво трябва да направи? Добре, интересен въпрос задавате. Това е изключително интересен въпрос. Да. Цецо, ако позволиш аз да отговоря, благодаря ти, да. Това е всеобщ проблем, защото средата, в която живеем, не провокира в нас положителното мислене и това, което ние можем да направим, за да подкрепим себе си, да подкрепим и нашите близки, да започнем да променяме себе си с дребните стъпчици на спиране на вниманието върху положителните неща. Но преди това аз бих препоръчала интелектуално да се запознаем с това, кои сме, откъде идваме, какво представлява човешката същност, какви са законите, които, когато ги познаваме, вече добиваме по-голямо осъзнаване за собствената си сила и за това, че ние имаме възможност да променяме живота си, че ние сме господари на живота си. Тоест всички тези книги, които съм пуснала на пазара, Закона за привличането, Поискай, ще ти бъде дадено, Смайващата сила на емоциите, те са доста, които дават възможност на хората да се запознаят интелектуално с тези неща и след това стъпка по стъпка, избирайки да се променяме, без да очакваме света да се променя, ние да се променяме и ние да въздействаме на света. Не е лесно. Да, но пък аз не вярвам, че има лоши хора. По-скоро смятам, че има хора, които се държат лошо вследствие на ред причини. Точно така. Има хора, които имат негативно поведение, защото те са били отгледани в тази негативна среда. В тази среда, която е отнемала силата им, която е отнемала възможността да осъзнаят колко са ценни, колко са прекрасни и колко са велики в собствения си живот и как с това обезкръвяване, аз го наричам, защото фактически им е отнемана силата за живот и възможността да осъзнаят колко са прекрасни. Сега с нашата любов ние можем да започнем да променяме и тях с добрите си очаквания. Но всичко си зависи от нас. Добре, и отново зрител Цецо, извинявай, веднага след зрителя ще запомни си мисълта, ще продължиш. Здравейте! Здравейте! Чувате ли ме добре? Да, слушаме ви. Поздравявам вашите там събеседници и вашето предаване. Благодаря ви. Правите нещо много добро. Аз така го виждам, като апостолство. Радвам се. Така, обаче много гурута напоследъка, хората, които вече са осъзнати, както вашите гости, те го знаят. Обаче, знаете ли, има прослойки, които не го знаят. Трябва да има малко някаква масовост. Не масовост, как да се изразя.
като вклиняване в точно където трябва да са, те знаят къде. Те са хора, които имат прозрение. Да намерят нишата там, където хората, където имат нужда. А ние, които гледаме телевизия, до някъде сме осъзнати. Защо не отидете в парламента? Намерете си там някаква ниша. Може би оттам тръгват нещата. Добре, благодаря ви за вашия коментар по темата, Цецо. Аз само искам да допълня това, което Димитрина каза преди малко, че един от основните закони в нашата наука, което аз от началото малко така се стреснах, докато го осъзная, това е, че човек променя най-напред себе си. Много често ние, когато ни се посочат негативните неща, казваме, ама какво да се прави, такъв съм? Но човек, когато... всъщност не е така. Да, човек променя най-напред себе си. И тогава, защото ние много често в партньорските си отношения, в служебните си отношения с другите хора, си казваме, ние непременно трябва да го променим този човек. Как така? Той не може да е такъв, той трябва да стане такъв и такъв. Другия може да го промени само ако той поиска да се промени. Да, насила хубост не става. Виждаме реклами и продължаваме разговор.